пешката. Искам да ви казвам, че вече няма да бъда пешо да приказвам и да говоря като българин, а ставам истински ром. Реших да взема това решение да ставам ром, защото спирам да плащам тока, спирам да плащам водата и да се занимавам всякакви такси, каквито там ми дава държавата. Защото когато аз бъда истинско ром, аз не трябва да плащам нищо, защото става специален и ставам много важен електорат за там не знам кой, но така каза бащата на бъдещата ми жена, който между другото има много хубава къща в канала, който идва под мул Варна, който направен да взима вода при голям дъжд, но вече не може да взима вода, защото там голяма къща на мой бъдещ татко, защото той е баща на моя бъдеща жена. И тая мала много ми харесва. Той каза, че мога да правя каквото ми харесва след това, без някой да има право да ме закача, защото съм бил много специален. Ставам истинско ром, а истинско ром може бъде онеправдано и получава специална привилегия за всичко. И така ще строя къща някъде в гората и там не могат додат пипнат ме, защото тогава дигам голям шум, телевизия идва, снима, ревем, деца излизат сополиви на пътя, кряскат, мряскат и така. Дърпам един кабел, пускам си тока и не могат додат спрат мене тока, защото иначе става голям скандал, политически скандал. И така, очаквайте какво се случва с моя живот съвсем скоро, когато почна да се женя официално за моята ром жена.